Който прави по 7-8 милиарда годишно приходи в България. Един монополист, който прави по 7-8 милиарда годишно приходи в България, не плаща данъци и който всъщност бърка в джоба на всеки един българин. Бърка чрез различни финансови измами. Може би те са разрешени в законодателство, може би има такива дупки, но от придобиването на рафинерията Лукойл, тя е в дълга българите и този дълг става особено крещящ в дни като днешни, когато горивата надмина като да е 50. Виждам тук плакатът как на такава цена на американският в долари на барел петрол, 75 долара, цената е била с едно левче по-евтина. Сега едно левче по-скъпа. Но това е само част от истината. Другата истина, тази, която продължаваме промяната с криха, когато отидоха в Брюксел и извоюваха дерогация, т.е. отлагане на забраната за внос на руски петрол за рафинерията на Лукойл в Бургас, тази истина е, че всъщност този петрол, сорта Уралс, е с една трета по-евтин, отколкото сорта Брент, който сравнявам. Тоест, тогава бяха 100 долара на барел. От тези 100 долара по 30 долара оставаха в комисионера Литаско, който е собственик на рафинерията Лукойл, който е на входа на изхода. Те купуват ефтино нефта в Русия, продават го скъпо на Лукойл, след това купуват ефтино горивата и ги продават скъпо на всички нас. И тази схема води само до едно неплащане на данъци в България и плащане на данъци в Русия. Тези хорица, които смятат за много достойно да спрат да купуват от Газпром газ и да го купуват от посредници по-скъпо, смятат го за въпрос на национална чест, тези хорица разрешиха под 3 милиарда, между 3 и 4 милиарда да влязат в режима на Путин през рафинерията Лукойл. Разрешиха без да защитят интереса на нас като потребители. Без да кажат, слушайте момчета, или фактурирате петрола на истинската му цена и тогава в България горивата се отворяваха между 2,20 и 2,50, или търсете си други източници на петрол. Лукойл имат такива държа да обележа, имат находище примерно в Ирак, нека да се докарат нефт от Ирак, след като не желаят да бъдат отзивчиви на нуждите на българските граждани. Така че нашето настояване първо към Лукойл да предприемат нормални търговски практики и да съобразят крайните си цени с джоба на българи. Това е едно. Настояването ми към служебния кабинет е да заяви категорично. Или ефтини горива в България, или край на вноса на руски петрол. Няма причина ние да правим реверанси, като държава да заставаме зад бизнеса на този монополист и накрая този монополист да ни ограба. Но отишното си вече правителство на Кирчо Ясен, всъщност е най-големия любител на монополите. Те се бориха срещу една мафия, която искаха да олицетворят в пътното строителство, но превърнаха в един мафиотски октопод енергетика.
вкараха не само посредниците, облагодетелстват не само ОКО. Те отказаха да обложат свърхпечалбите на енергийните дружества, такива като възобновяемите източници на кръв капитала. Те продаваха доскоро на себестойност 110-120 лева, сега продават на 700-800-1000 лева в киловата. И въпреки всичко, изземваме излишъка от държавната енергетика, но частника не го пипваме. Не пипваме и енергийните търговци, които са близки до БСП. Така че ако имаше правителство на мафията, на енергийната мафия, това е правителство Петков. Започваме от тук и няма да се спрем, докато Лукойл не се получи заслуженото. Благодаря ти, искрени уважаеми сенатници. Да, БРО последователно и упорито, и открито сме водили битка срещу всякакви видове монополи. Били в водния сектор, били в каквато и друга сфера на обществения живот. Днес, началото на есента, да кажем така, все повече и повече българи се замислят какви ще бъдат цените на живота в септемврийските, октомврийските, зимните месеци. Тези цени на живота до голяма степен зависят и от цената на горивата. Всеки един български гражданин, пряко или косвено, иска или не иска, трябва да потребява по някакъв начин този продукт. Монополистът, който ни продава този продукт, е Лукойл. Един от монополистите, за който никой никога не смееше дума да каже. Фирма, която е слагала и сваляла правителства, редяла е кабинети и народни събрания. Фирма, която е определяла политиката на България и продължава да го прави. Многократно сме изобличавали сурсоидните формации и тяхното западно финансиране. Но малко и рядко е говорено за корупционната зависимост, която създава фирмата в сградата за гърба ми. Корупционна зависимост, която предначертаваше българския преход. Корупционна зависимост, която продължава да бърка в джоба на всеки един българ. Действително, цифрите са точно такива, каквито искам преди малко ви ги показвам. Една година разлика, един лев разлика, никаква разлика за тези, които го потребяват. Но лев от всеки един от нас. И всеки, който е спирал на бензиностанция, е виждал истинската социология там. Социологията не е по телевизорите, вярната, където намазани негодници казват каквото е угодно да се чуе на властта. Социологията е в бензиностанцията, магазина, бакалията. Там се вижда реалната картина и отношението на българските граждани. Да, никой не смееше да застане срещу този монополист. Ние, ВМРО, следвайки своите традиции и практики, да не се плашим от наши чужди кумири или от тежки монополисти, настояваме служебното правителство да поправи грешката, продължността и корупционната практика на предишното управление, което дойде с обясненията колко е антикорупционно, колко се бори с мафията, а всъщност всичко, което натвори, е пред очите ви и то се описва най-добре с една дума. Думата е провал и думата е корупция. Във всяка една сфера. Тук обаче има по-дълга битка. Тези няма лесно да се дадат. Няма лесно да се откажат от възможността, която имат да взимат на всеки литър по един лев от джоба на всеки един от нас. Така че ние ще настояваме това да се случи пред нашето правителство и ще преценим какви действия да предприемем от тук нататък срещу монополиста и срещу тези практики, които наистина бъркат джоба на всеки един български гражданин. Още веднъж, мафията е тук зад гърба ни и беше в Министерския съвет и на тази практика трябва да бъде сложен край. Мафия! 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 За България! Суда и свърт! За България! Суда и свърт! За България! Суда и свърт!
Приятели, и понеже не стана дума, да споменем и уния 25 стотинки, с които ни ощастливиха от промяната като потребители, които вярно излизат от пак от нашия джоб като бюджет, но с цел да поевтинят горивата за физическите лица. Искам да ви кажа, че тези 25 стотинки дори не компенсират увеличеното ДДС, което се събира от тия горива. Цинизма на промяната е да даде половината от това, което свърх събира. Имаме отличник, имахме в кавички отличник министър на финансите, отличничка в икономическото развитие, просто защото цените се удвоиха и събираемостта се удвои. Този бич, инфлацията, може да се пребори първо през цената на енергията. Значи това е най-големия инфлационен фактор. Той повиши тока, скъпия ток, повиши цената на водата на места с по 60%. Скъпите енергоносители повишават транспорта, повишават апшити цената на хляба в пекарници и всичко останало. Такова ограбване на българския народ през енергетиката не е имало в нито един период на съществуване на българската държава. Вместо държавата да гарантира стабилност, конкуренция и възможност за ниски цени, тя прави тъкмо обратно. Тя покровителства този монопол от десетилетия. Тя покровителства монополите в енергетиката. Тя покровителства в края краища и монопола в газа. Един доставчик, за да бъде политически командван, за да няма конкуренция, в края на краищата, чисто политически, геополитически, да се определя доставка от този или от този, че се поръча. ВМРО има своите конкретни решения във всяка една от сферите. И аз мога да ви гарантирам, че точно две седмици след като ВМРО поеме управлението на страната, цената ще бъде не на литър дизел, няма да бъде 2,50, ще бъде 2,50. Само на база на овладяване на тази безумна монополна практика. Същото обаче се отнася и до монопола, който Лукойл създаде, контролирайки 80% от складовете, в които се съхраняват гориво. Това е също нещо, срещу което ще трябва да протестираме, за да върнем конкуренцията, но не това ще му дойде време. Приятели, ние сме от малкото останали, които знаем какво искаме и знаем как да го постигнем. И това трябва да бъде нашето послание към българите. Стига големи обещания. Грабят ни, като не лъжат, че се борят с корупцията. Правят го вече 2 години. При това го правят на други пак. Лъжаха, че се борят с корупцията и така на няколко години са появявали един борец с корупцията, който да се крие на свално активи. Стига вече борци с корупцията. Трябват истински българи, трябват и хора, които мислят за потребителя и за своя сънародник. Такива сме ние във ВМРО. Затова нашия път е напред. Да живее България! Да живее България! Мафия! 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 Долу КГБ! Долу КГБ! Долу КГБ! Долу КГБ! Долу КГБ! Не сме застанали пред една фирма, която определя почти всичко в нашия живот. Определя цената на горивата, оттам цената на транспорта, оттам цената на придвижването, оттам цената на всяка стока и на всяка услуга. Преди по-малко от една бременност на власт дойдоха едни млади, високообразовани и декларирани от самите тях честни младежи. В рамките на по-малко от една бременност те трансформираха корупцията от милиони на милиарди. Превърнаха я международна сделка и се скриха за геополитически мантри. Днес те се представят за защитници на Европа и западната цивилизация,
и безсрамно търгуват с руските икономически и енергийни интереси. Днес те правят за Путин и за руския империализъм на Балканите повече, от които и да са били досега управляващи. ВМРО не е русофилска, не е русофобска организация. ВМРО е българска организация, родена от българските стремежи и от нашите интереси. Ние не можем да жертваме парите на българите, тяхното спокойствие и бъдеще за чужди икономически и финансови интереси. В тези избори ние отново заставаме за това, което сме стояли винаги. Не на чуждите монополи, не на имперското ограбване чрез финансови, икономически и търговски механизми на трудещи се българи. Защото ВМРО е организация и партия на онези просветени и трудещи се българи, които създават националното богатство. Със своята предприемчивост, със своите знания, със своя ежедневен труд. Това ние ще защитаваме. Българският труд и българското предприемачество. С това ние ще излезем на 2 октомври и аз съм убеден, че ще бъдем чути. Може би неразбрани, може би няма да ни повярват всички, но всички ще ни чуят, защото сме прави. Защото ВМРО няма да отстъпи и няма да се предаде. Да живее България! Да живее България! За организацията! Уважаеми приятели, събрали сме се пред поредния монополист. Не за първи път ВМРО тръгва на битка с монополите. Всъщност единствената организация, която систематично е водила битка с монополите, е ВМРО. Появяват се на политическата сцена всякакви еднодневки. Идват от изток, идват от запад, разказват и някакви прекрасни неща с единствената идея простичко и ясно да напълнят собствените си партийни чекмеджета. Всъщност, това, което се случва с Лукойл, крадат по левче от всеки един от нас, когато влизаме в бензиностанцията. Това, което се случва, когато отиваме да платим хляба и той струва 2 лева не за друга, защото някой интересно ни лъжеше месеци наред, че спираме да купуваме руски газ. Спряхме, разбира се, да купуваме руски газ от Газпром. Но продължаваме да купуваме руски газ с 30% отгоре от посредници. Всъщност всеки един монопол последните години прави едно единствено нещо. Да събира пари от нас, от всеки обикновен български гражданин и да ги изнася някъде навън. И всъщност на тези избори ние имаме цивилизационен избор. Имаме избор какво искаме да става от нас като народ и като държава. Всъщност на тези избори ние не трябва да отиваме само на избори. Ние трябва да отидем на въстание. Да вдигнем въстание, за да си върнем държавата. Няма друг начин. Да си върнем държавата от онези, които искат да преосмислим нашите добри отношения с Русия. Да си върнем държавата от онези, които ходят на закуска в Американското посолство, за да редят кабинет. Да си върнем държавата от онези, които разрешиха Ердоган да прати 100 000 гласа на изборите в Турция. Да си върнем държавата на нас, българите. Защото в българското народно събрание последните години има липса на българи. Има всякакви други. Има американци, има руснаци, има турци. Няма българи. Всъщност това е битката, която ще водим. Ние ще се явим на тези избори с ясното съзнание, че водим зад себе си хора, които милеят за България. Защото, за разлика от всички онези други, които последните месеци се опитват
да крадат и успяват на гърба на всеки български гражданин, ние друга родина нямаме. Ние в Канада не можем да отидем. Заради действията на предишното правителство, русофилите сега няма да могат да отидат и в Русия. Но ние, за разлика от едните и от другите, друга държава нямаме. Така че, уважаеми приятели, това е просто част от цялата онази идеология, която ние години наред разказваме, говорим и работим за нея. Идеология простичка. Да живеем нормални, човешки в нашата собствена България. По нашите правила, по закона български, както е казал апостол. Нищо повече не искаме. Не искаме да ходим да се отчитаме пред един или пред друг посланник. Не искаме един или друг посланник да се намесва и да взима решение вместо нас. Не искаме марионетки, които утре, когато вземат властта, единственото, което ще ни разказвате за цивилизационен избор. Виждаме уникалния рев на една политическа формация в момента по всички медии абсолютно, как настояват да се явяват в коалиция с другите американски продажни. То не е рев, не е чудо, то са социологически изследвания, само и само, видите ли, а демократична България да успее да влязе в този парламент. Що им е такъв зор на американците? Чуд на някакъв милиони в Плюско Иванов, простичко. И трябва да си върнат инвестиция. И как очаквате утре тези хора да работят за България? Никак. Сега ни разказват на всички нас някакви безумни приказки за евроатлантически ценности. Извинявайте, аз не разбирам евроатлантическа ценност. Ние да купуваме руски газ с 30% отгоре. Евроатлантическа ценност би било, ако успеем да намерим възможности да купуваме газ не от Русия. Не да финансираме войната в Русия. И ние го говорим. Имаме предложения, имаме идеи в тая посока. Казваме простичко, няма нужда държавата да заявява количества през един или друг посредник или директно сключва договор с Газпром. Да, Газпром е геополитическо оръжие, това е безспорно. Само че то би могло да бъде геополитическо оръжие единствено и само когато сключва договори с държави. Когато обаче направите търг и кажете, ето толкова е количество газ, което държавата има нужда. Разделите го на няколко слота, направите търг и кажете, явете всички фирми. Тогава посредника МЕТ, който докараха канадските измамници, няма да го продава с 30% отгоре, защото дори в този бизнес има конкуренция. И няма лошо да е посредник, стига да бъде на пазарен принцип. А не абсолютно непрозрачно, някой го взима, слага го там и 200 милиона последните няколко месеца изтекаха в джобовете на посредници. От там нататък накъде, може би прокуратурата един ден ще разбере. Днес сме пред Лукойл. Бяхме пред КЕВР. Ще продължим да се борим с монополите ежедневно. Защото държавата, чрез монополите, прави единственото простичко нещо да ограбва българите в полза на това да пълни нечи чекмеджета. Така че, уважаеми приятели, тази битка не е само днес. Тя ще продължи, защото аз съм убеден, че ние ще си върнем България. От всички зависимости, от всички монополи и ще живеем простичко, нормално и човешки по закона български. Да живее България! Да живее България!